Здравейте! Вие се свързахте с радио АШК-ФМ. За да се свържете с отдел АШК-ФМ, моля натиснете 1. За да се свържете с диджей Аню или диджей Емко, моля натиснете 2. За да се свържете с Наско, моля натиснете 3. Благодарим за обаждането. 3. Вашият разговор се пренасочва към Наско. Ало, Наско ли на телефона? Ко правиш, бе? Нищо бе, Наско, ти ко правиш, как си? Нищо. Сега пуша на АШК-ФМ, сядаме. Откъде си ти бе, Наско? От Сарскаско сосе сам тука. Я ми кажи сега братвата как се казва? Братвата ли? Ами братвата Стефа се казва. Те здърва ко правят тука? Сепя ги, на филики ги права. Няма пари, няма. Гладно време. Кога ще си измиеш косата ти, бе? Утре. Ти тук ли се къпиш? На банито. Къде е банята? Я да видя. Чак надолу. Къде е той надолу? Я да видя. Долу. Къде е той долу, бе, човек? Къде е той долу? Долу. Я ми кажи сега. Автобуса и автогарата къде отиват? На спирката. Слушай, бе, човек. Автобуса и автогарата къде отиват? На спирката. Къде е спирката? Отивай некъде да спиш, бе. Аз съм един много грозен циганин. Чакай, Наско, чакай, бе, човек. Питам те, автобуса и автогарата къде отиват? Долу. Абе, ти глупав ли си или на глупав се правиш, бе? Автобуса и автогарата къде отиват? Чакай сега, не мой да разбери. Чакай сега. На гарата, долу. Не. Ти си обаче много прост, циганин. Я ми кажи, кравата как се дои? Измиваш сиските. Измиваш ги. С топла вода ги измиваш. Измиваш ги. Идва хубаво мляко. Много хубаво мляко. Мога ли да пия днеска една сладко мляко? И аз викам, може да пиш. Изми го със сапан го изми.